Бар Кропсанс България получи признание за един от новите си продукти за растителна защита в житни култури. В конкурса за иновации на селскостопанското изложение Агра 2023 Международен панаир Пловдив отличи компанията за хербицида Хусар Клас. Диплом за иновативен продукт получава Байер България ЕОД за хербицид Хусар Клас. Изложител Байер България ЕОД, производител Байер. Името на екипа на Бар България бихме искали да благодарим за отличието, което получаваме днес. Иновацията е продукт с няколко съставки. На първо място идеи, план, професионален екип и силен лидер. Ние имаме всички тях. Ние се стремим да се развиваме постоянно, като разработваме продукти от най-високо и съвременно ниво, с цел да подкрепим българските производители. Благодарим за наградата. Хусар Клас е селективен системен хербицид от групата на ALS инхибиторите, попаднал върху плевелите, ги унищожава напълно до 4 до 6 седмици след пръскане. Байер структурира богато и разнообразно портфолио от хербициди. Пазарен лидер в последните 3 години в сегмента е Pacifica Expert за смесено заплевеляване в житни култури. Вярвам и съм убеден, че Pacifica Expert ще продължи да расте и да увеличава своя пазарен дял заради редиците предимства, които притежава продукта, но и заради необходимостта и желанието на фермерите да работят все повече с комбинирани продукти. Следващият по важност продукт е Атлантис Актив с изразено действие срещу райграс и други упорити житни плевели, с разширено действие към широколистни плевели. Препоръката на Байер за тежко житно заплевеляване с власатка, овсига, райграс е Атлантис Флекс. През тази година компанията излиза с два изцяло нови продукта, продукти, които са насочени в житни култури. Като и двата продукта следват най-новите тенденции на пазара. Преди 2 години фирма Байер предложи продукт, който да се приложи есенно приложение. И това е почвен хербицид в житни култури Матено Форте. Матено Форте изчиства полета още през есента. В фунгицидния сегмент искам да ви запозная с едно наше ново предложение, а именно фунгицида Input. Input е с най-висока концентрация на протиоконазол, дълго последействие, и то е решението за справяне с болести в основата на растението, като коренови гниенета, базични гниенета, паразитно полягане и други. Input има регистрация както за тези болести, така и за други основни болести, като брашен стъмана, септория, кафява ръжда и други. И през тази година, освен ваучерната кампания, ние ще предложим на българските фермери редица пакети в житни култури, които се изразяват в пакета традиционния секатор с солигор, Пасифика с Дицис, Пасифика с Input, пакета Input с Аскра и добре известната програма за Зантара, която при закупване на 100 литра се получават 5 литра бонус. Байер е пазарен лидер в направление хербициди Царевица. Най-новото предложение на компанията е Monsoon Active. Продукт, който е за смесен тип заплевеляване и имаме възможност да приложим продукта в фаза от 2 до 8 лист. Изключително важно значение е фазата на плевел да бъде оптимална, било то 3-5 лист за широколистните и начало на братене за житните плевели. Продуктът се справя отлично и с трудния за контрол балур от коренища. Байер предлага технологията Monsoon Active, съпътстващо приложение с Marine Flex. При закупуване на пакетното предложение за 800 декара от Marine Flex и Monsoon Active, вие получавате допълнителен бонус 5% от Байер на вегетационният продукт. Marine Flex участва в най-известната технология Скапрено. И през тази година Байер подкрепя своите партньори с ново промоционално предложение – ваучери за растителна защита.